Камера работи. Здравейте и добре дошли в посока Север-Исток 16. Останете следващия половин час с нас. Особено ако определяте себе си като твърд фен на твърдата музика. И особено ако конформизмът на музикалната индустрия напоследък ви дразни. Останете ако искате да чуете музика, която обикновено не звучи по телевизията, нито по радиото. Ще видите и чуете хора, привлечени и обединени в идеята хардкор. Като поезия, музика, стил и начин на живот. Дори и да не ги разбирате, вижте ги такива, каквито са. Може би вие не знаете какво е точно хардкор и аз ще ви кажа сега в момента. Хардкорът за всеки човек е нещо лично, въпреки клишета, които постоянно излизат. И текстовете, нашите текстове са за абсолютно всичко, което ни заобикаля. Хардкор идеята е много голяма. Може да е социална, общо взето социална, най-вече социална. Текстовете са общо взето социални. За нас самия живот. Хардкорът това е underground музика, защото хардкорът е насочен срещу цялата музикална индустрия. Абе, нали знаеш, това е музика, с която казваш аз съм против. Според мен този стил никога няма да придобие някаква масовост, като рока, например, а точно обратното. Още в началото на 90-те години във Варна се появиха първите квартални групи, експериментиращи с българския пънк и развиващи хардкора. Някои от тях днес са просто кънтящо, заглъхващо ехо в мазетата и гаражите, наричани репетиционни. Други издадоха албуми, спечелиха слава и фенове. Част от тях преодоляха замайването от дебюта си в кварталното читалище и дори издадоха албуми. Такава е варненската група Бойкот. Какво се променило от 90-та до сега? Освен някой друг килограм, друго не виждам какво може да се е променило. Вече сме чичаци, брат. ние се бяхме събрали по-рано. Що се разделихме? Ангажимент имахме всички. Бяхме се изморили известно време. В началото започнахме, всичко беше така като увлечение. Може би бяхме ученици след студенти. И след това всеки така фана някакъв път, с една месец. Сега може би като се отъиха някои неща, отайките се така се събраха и пак. Музата се върна. Желанието да се прави музика, нещо да се каже. Това ли беше основният състав на групата, т.е. от създаването и до днес? Това момче е спортището вляво, Боян. Той баскетболист, голяма надежда беше. Провали се заради музиката. Изключение на мен, аз съм нов в новия състав с име Бойкот. И това е, иначе тримата са си стари членове от Сенския конфронт, които са си. Публиката как ги посрещна на първия концерт след събирането? Дивашката. Очаквали ли сте подобно? Това сме очаквали от нашата публика винаги. Това не беше първия концерт след 10 години. В крайна сметка не мога да кажа очаквали сме нещо или не. Просто отидахме и свирихме както винаги сме свирили. Публиката си беше същата, което ни изненада приятно, между другото. И сме доволни от това, което правим, защото смятам, че нашата музика е малко или много уникална. Поне аз се слушал такава група, която свири такава музика.
И най-което най-уважавам в нашата група, че ние пеем основно на български. И мисля, че повечето групи трябва да пеят на български език. Задължително. Бойкотирате? Никого. Някои неща. Много неща. Ами трудно е протеста да се изразява пряко. Може човек да бойкотира единствено като показва своето мнение към някои неща. Дали да купува някои неща, дали да не купува, докъде да затъва, докъде да се продава душата. Това са различни интерпретации на една тема. Ние сме се избрали да бойкотираме някои неща, с които не сме били доволни от много години. Много неща. Примерно, основните ни теми, само като ако погледнете имената на текстовете от примерно излъган живот, обществен ред, война, момчета в синьо и някои други, смятам, че няма смисъл повече да ги споменавам, те са ясни. Символиката е ясна. То не е символика, то си е направо пряко назоваване на нещата. Сме се стремяли да копираме някой или да правим нещо как, по някакви тенденции или да се опитаме да бъдем някоя друга група. Как просто да зависим. Можем да си позволим. Като най-млад член на групата, били представил останалите и какви са като музиканти? Ами Краската китара, Момчил вокали и Александър барбани. А извън групата с какво се занимавате? Ами аз съм професионален футболист по принцип играя. Не, оба работист професионален, може да се каже, че съм. Защото работя в една група, каза се Акага, и там свиря, и това ми е моето основно занимание. Инженер съм извън групата и аз голям певец бях. Просто доста известен в Европа. Сега, реших да премина просто да бъда верен на приятелите, не можах да отстъпя от стария договор, който сме подписвали с кръв. Още. А по принцип? Ами аз с компютър като цяло, мога да кажа, в тази област. Аз работя в една морска агенция. Менеджер. Еми ако се разделим пак, аз ще запея, той ще заиграе футбол и все нещо ще постигне. Да, докато пак след 10 години може да има пак прекъсване. Да много няма, не. Ще опитаме да няма. Обаче, с бастоните накрая. Още енергията си имаме. Енергия, желанието, че... това е най-важното. Нашата група в момента сме 4 човека. Ще започнем от Илко, той свири на китара. Мишо, нашия барабанист. Георги свири на бас и аз пея в тази група. 4 човека сме. И това е като цяло. Изяви само в България до сега. Варна, София и други, не знам да зове. Постоянно не сме спирали да свирим от самото начало. Това. Стила не е точно хардкор, малко по разнообразен, малко по... не знам как да му нарека. Не давам аз точно определение за стила, ама всяка група си има свой собствен стил, да. По принцип, ако трябва да се изразим точно с клишета, то не се не може да се определи като хардкор, обаче въпросът идва не от това какво свириш, а какво
какво казваш на хората чрез посланието, чрез текстовете, които правиш. Несправедливостта в нашата държава, трудното положение, в което живеем, повлияно от хората, които управляват нашата страна и така нататък. Не искам да казвам по-сериозни работи в момента, защото сигурно и вие няма да ги публикувате в интернета. Кой пише текстовете? Всички ги пишем. По принцип аз ги пиша най-много, но всеки дава всичко от себе си. Искам просто това, което дам на хората, което правя, защото не го правя само за хората, го правя за себе си. Да е с едно качество, което е напълно удовлетворяващо за цялата аудитория, а включава тази аудитория са моите приятели и дори и Мишо и аз, защото лично аз съм критичен към себе си. Хората се научат да бъдат малко по-човечни и да изчезне от метода или начина на управление българския менталитет и така нататък, защото това положително влияе отрицателно според мен. И никога няма може да се доберем примерно до тази дисциплина и до тези принципи, които имат останалите примерно нации, за да искаш да бъдеш сред тях или примерно да искаш да бъдеш като тях. Аз съм вокала Галин, свирим от 96-та година. Може ли да го взема този микрофон? Той е Живко Божо Чавдар. А пък сме се събрали от 96-та година, от септември месец свирим. Тогава създадахме едно демо и така. Взето почнахме с хардкор идеята, но при това пънк свирили сме в пънк групи, занимаваме се общо взето с двете идеи. Пънк хардкор. Това е нашата цел. Каква е хардкор идеята? Хардкор идеята е много голяма. Може да е социална, общо взето социална, най-вече социална. Текстовите са общо взето социални. За нас самият живот в България как живеем. Какво по-скоро, да? Има достатъчно неща, за които да се пее. Примерно толкова много бездомни и такива хора и въобще хиляда несправедливости. Не мислите ли какво? Има достатъчно неща, които могат да бъдат тема на
въобще текстове? Аз пиша текстове, той пише текстове. Сега Чавдар, последната песен, новата, е написа Чавдар. Всеки каквото има да казва, си го казва. Всеки има право да мисли песни. Така, и наши приятели също мислят текстове, които мислят като нас. Няма толкова много хора да се занимават, да свирят такава музика. И приятели, помагаме си. Общо взето, Crawfish, Indignity, Outrage. От Варна си помагаме. Така и в София, така и във Варна. Всички групи си помагат. Просто няма музиканти. Да, може би има, но няма такива, които да желаят. Такива и музиканти в България са кръчмари. И хора в Норвегия. Те не се занимават с хардкор и пънк. Според мен ситуацията в България е така, че ако не критикуваме системата и положението, би било доста смешно да пеем за, примерно, за прекрасния плаж и за хубавото време. Ще бъде доста смешно при положение, че вземе 80 лева заплата на месец, примерно, и учителите и професорите, които са били при 20 години, ровят кофите за буклук. Ние да пеем, примерно, днеска си купих нова яхта и с новия ми Мерцедес отидах на купон на Златни пясъци. Ще бъде доста смешно. Изданията на Outrage са само сплитове, общо взето, защото е доста трудно да направиш качествен албум, в смисъл да запишеш в хубаво студио и да отделиш, защото не сами си поемаме разходите по албума и по тези сплитове, които правим. Събираме пари от концерти, помагаме на групите. Значи при 99-та година, ако не се лъжа, направихме няколко концерта, от които събирахме парите и направихме компилация с всички варненски групи. Варна Hardcore Point of View се казва компилацията. И оттам вече от приходите на диска даваме на някоя група, която да се запише албум. Реализирахме нещо като лейбъл, който има за цел да популяризира тази музика, защото винаги беше при нас това, че много идеи, нали? В един момент обаче, примерно, някои групи не могат да съберат средства за репетиции, за студио. Това са много разходи, които постоянно се трупат, нали? Дори едно скъпо удоволствие, мога да кажа. Хората, просто ги няма хората, които да обърнат внимание на нашата сцена. В София евентуално има някакъв напредък, но е в сравнение с Запад е никакъв направо. Определен кръг хора, които ме слушат и навънка, и тук в България. Общо взето няма да стана звезда на ЕМЕ. Това мога да кажа. Аз до сега не съм видял група от сцената във Варна да е мери на звезда България. Така че, надали за в бъдеще това ще се промени. Ние не го искаме освен това. За първи път сме тук. Прекарахме се страхотно на такова място, далече от Америка. Обикаляхме с момчетата от Last Hope из града и останахме силно впечатлени и наистина си прекарахме чудесно. Ние поддържаме контакти с българската група Last Hope. Направихме турне с тях, те ни изпратиха два диска, имат наши. Поддържаме връзка помежду си, защото правим една и съща музика. Преди да дойдем тук, бяхме в Словакия, Словения и Сърбия и си прекарахме чудесно.
not, I know it has like a older scene, but not really, not really too many, you know, not. Интересно е да си от Съединените щати и да намериш тук такива групи, които свирят в андърграунда, групи типични за Америка, защото в Съединените щати има много такива банди. Being from the States, you know, to find out about these bands, you know, because there are a lot of real underground, like us, you know, in the States are very underground as well. Хардкорът за мен е музиката на моя живот. Това не е само музика, а начин на живот. Посланието, което този стил носи, е да си помагаме и да се поддържаме независимо от всичко, да се напътстваме един друг в по-добри и лоши времена. Тази музика дава много повече от усещането за безконтролност. Но мога да кажа, че всеки човек различно възприема хардкора. Това е твоят живот? Да, така е, но съм сигурен, че ако попитате някой друг какво е за него този стил, той ще ти отговори различно, защото всеки го възприема по-своему. Зависи от начина на живот, поведение, като например да се изправиш сам срещу системата. И точно това е хардкора в същността си, да бъдеш бунтар според собственото си светоусещане. За някой може да е просто стил на обличане, на това как изглеждаш, дали имаш пиърсинг. Общо взето си мисля, че всички изглеждат така. При мен обаче тази музика е в сърцето и ми казва да бъда себе си. Аз говорих с едни хора в Сърбия, които бяха наши представители там за това, че светът е един и същ. Където и да отидем, дори и в някое забутано градче, намираме хора от нашата черга, с които мислим по един и същ начин. Знаем, че системата и като цяло държавата е корумпирана, правителството е корумпирано. Но в крайна сметка ние нямаме никаква власт. Решенията не ги вземаме ние. Всяка държава самостоятелно се решава кое как да става. Но това в голяма степен зависи от силните на деня, от онези с парите. Нали разбираш какво имам предвид? А нас, обикновените хора, никой не ни пита дали сме съгласни или не. Аз обаче не се срамувам, че съм американец. Напротив, за мен това е една велика страна, както и твоята държава. И точно това е интересното, че няма значение дали сме съгласни или не с действията на политиците, защото нещата така и иначе се случват. Ако трябва да бъда честен, аз не вярвам на повечето неща, които се случват в Съединените щати, защото виждам, че са пълни лъжи и са подвластни на корупцията. Има много хора в Америка, които са против Буш и тяхното възмущение е голямо, но не мисля, че решенията са му еднолични. Има толкова много хора зад него, които също дърпат конците. Наистина много жалка история. Толкова много хора умират ей така за нищо. You know what I mean? I think that, you know,
Yeah, I'm not really, you know, because I'm not really into politics, you know what I mean? We're not really, you know what I mean? Like, we're not for it. Не знам дали аз мога да дам най-точния отговор. Трудно ми е да кажа, но какво се оказва? Други вземат решенията, а ние само живеем там. Единственото, което можем да направим е да се изправим срещу тях и да кажем истината. И точно това правим ние, казваме истината. За съжаление, това се случва единствено, когато дойдат изборите и трябва да се гласува. Тогава цялата корупция излиза наяве, но това се случва във всяка държава по света. You know, the corruption and everything, you know, that goes on in every country, you know what I mean? It's just... Hardcore to me is like a, it's underground music, you know what I mean? Because hardcore is against like you know like the big music industry, you know what I mean? Хардкорът това е underground музика, защото хардкорът е насочен срещу цялата музикална индустрия. Абе, нали знаеш, това е музика, с която казваш аз съм против. Според мен този стил никога няма да придобие някаква масовост като рока, например, а точно обратното. Тя е насочена към определен тип хора, бунтари, онези, които са отдолу. И въпреки това много хора се увличат по тази музика, което е добре. Много хора си мислят, че при нас може би става дума за пари. Не. Най-отговорно ти казвам, че аз не го правя за пари. Забавно е. Нас не ни интересува какви пари ще направим от всичко това. Ние просто се забавляваме. Отпускаме се като обикаляме и виждаме какво се случва по света. И ето, за разлика от другите групи, ние сме тук в България. Дойдохме при вас, за да открием съмишленици. А освен тях, открихме и много приятели и много се забавляваме. Прекарваме си чудесно. Could you please introduce with a few words? Представи състава си с няколко думи. The band right now is me, you know, on vocals. Групата сега сме аз като вокал, Саймън е нашият барабанист, Кевин е на бас китарата, Илу е нашият китарист. Kevin playing bass and Lou is on a guitar. Introduce yourself. Опиши се с три думи. Three words. Три думи. Nice guy. Готин тип. Виж, тъй. Де 2 и 9. Да. И 90. Как го изиграе? Ти снимаш сега. Снимаш. Махай се. Ще го сложим как носи стъпила. Кой иска покрай мене да остане си 200 лева? Вие свирай, великите! Посоката остава север-исток. Ритъмът ще бъде рок.